Да не смееш да кажеш, че си от България, да управляват бандити. Ние сме българи и затова сме тука и ще бъдем тука. Който и да избере, трябва да разбере, че има гражданско общество и не може да си прави каквото си иска. Ние сме на улицата, защото сме гладни и искаме това да се промени. Ти нормален ли си? Окей. 2013. Проба 1, 2, 3. България се събуди. Чуй гласа на народа. Късаме околни. Казах свобода. Рапто. Искам свобода. Казах свобода. Отново вървя с гордо вдигната глава. Днес улицата ражда новите лица, а те ни гледат злобно с пресвити очи. Дори и всички медии за теб словата си лечи. Смешници, политици фантазирате като мутрите. Всички му се смеем, питаме се това лут ли. Всякакви сценарии с прасета и трактори. Ретро паляци, вие вече не сте фактори. А не сме много, вървиме на каданс. Ела на улицата сам без НСО и данс. Тежка рееш от екрана, хориш с охрана. Ти си пълна мишка, за смях стана. Крещиме срещу тебе и късаме вериги, а твоите министри текат им лиги. Царят е гол, смее се цялата публика. Тук съм за чиста и свята република. Късаме окови. Ние сме нови. Късаме окови. Ние сме гневни, нови. Съм бил перде, не се давам на хиените. Роден 80-те, дете на промените. Обаче та промяна много дълга и май не беше за нас. Изпиха кръвта на народа, само и само да бъдат на власт. Капка по капка, вие става, обаче стана гьол. Но уважаемите господа си вкараха авторол, а ние не щеме свободи, искаме свобода. Велика история е пропита в българските знамена. Искаме да гледаме нагоре, а не към дъното. И всичко взето от народа да бъде върнато. Аванс им дадохме 23, 45 и 500 години. Нека докажеме, че българите не сме монахини. Виждам народа в инвалидна количка, в менюто за всички баница с бозичка. Махаш ми с ръчичка, бега тука вечичка. Дръж се като мъж, а не като пичка. Милиони камиони с нелегална стока, мутрски закони, гласувате с пълна квота. С нашите кинти за тока тупате кока, а измамена женица живее долу пред блока. Ще ви последва съдбата на Андрей Луканов. Не забравяй, всичките сме равни пред Макаров. Господ знае и вижда всеки мародер. Фара ще горят, всички са с Луцифер. От доста дълго време съм замесен и само Бог може да съди тази песен.